сега с Макс ще пробваме ето този филтър. Първо ще е той, после ще съм аз. Айде, Макси. Трябва да познаеш кои са супер силите на брейн ротове. Батман е на... Батман. Еми, слаги просто на някой и ще видим. На син капчен. Чакай малко. Добре, Супермен на Тунтун Сахур. Жената чудо на... О, браво! Yes! Тъй като аз сега видях Макси какъв отговор направи, аз ще пробвам друго. Да пробваме дали ще хвана мухата. Не, айде. Хвани мухата. Не мога. Няма шанс. Не мога да хвана мухата. Справи се. И той не може да я хвана. Тя минава много бързо. Да! 9 секунди. Аз ще оценявам брейновете. Не трябва. Айде те. Кое? Трипи-тропи. Трипи-тропи. Аз имам капчино. Асасино капучино. Асасино капучино. Асасино капучино. Аса. Аса. Аса Барса. О, Не! бомбардиро. Леле, аз мога да така. Ей! Не може. Трябва да се изправиш и тогава. Главата! Прего камело! Добре, явно това е от нас. Забравих само да спомена, че Вик е болна и за това повечето видеа ще е с Макс.